Може ли да се яде месо без вина? Каква е основната причина, поради която Стоян си мисли, че изобщо едем месо? Изкуствено глеждането месо-месо, месо ли е и има ли място в диетата ни? Днес осъждаме това и, както може да си представите, активно спорим заедно с професор Стоян Ставро и доктор Маргарита Габровска. Стоян, аз вече изпитвам вина от този подкаст. Браво! Значи имаме напредък. Днес явно ще си говорим за месо. Аз обичам месо. Искам да го поставя просто на масто изначале. Но очевидно има някакви проблеми, свързани с това. Смисъл, най-вероятно, дори без ужасно усилие, може да си представим някакви очеизвадни проблеми, като фактори, фарминг и така нататък. Но ако трябва да направим някакво малко по-детално обобщение, в крайна сметка, защо си говорим за месото като проблем, нали, или евентуално като някакво средство и така нататък, как бихме го рамкирали? Ами според мен месото на първо място е едно събитие, важно събитие в храненето на човечеството, което според доста учени му е дал доста така нови възможности да се развиват, често не само физически, но и културно. Така че със сигурност срещане с месото в далечните минали времена е било нещо положително, като ние наистина сме се срещнали с него, не сме го произвеждали и то е било живо, така грубо казано, ловували сме го, имали сме някакви взаимодействия с живота преди той да се материализира в месо на огъня, но в някаква степен, нали, това наистина, аз смятам, че е важно събитие с важно културно значение, защото то е интегрирано в различни културни практики, с принасене в жертва, не случайно дори един от основните така конфликти между двамата братя Каин и Павел и Авел е свързано с това кой какво пренася в жертва. Единия месо, другия не месо. Така сега ще грубо казано. Не се разбира. Има значение какво пренася в жертва. Така че месото е било според мен така важна храна, около която са се концентрирали определени културни практики. С времето обаче, както всичко останало, това се е инструментализирало до степен, в която ние го произвеждаме и то, както ти каза, във фабрики. Отново имаме много висока степен на продуктивност, която сме създали чрез различни технологии, ефективни процедури за създаване на месо и така нататък. И в момента, според мен, има две основни линии, през които минава нашия проблем с месото. Едното е, нали, отношението ни към животните, нали, защото всъщност ние не отглеждаме животни, а отглеждаме месо. Нали, буквално, както ще видим в известно време, просто отглеждаме месо. Един вид като растение. Нали, включително и ако се движи на четири крака, ама по-добре да не се движи. И другия проблем е свързан с неговия екологичен отпечатък. Тоест едното е права на животните, друго е екология, нали, бъдеще на земята. Нали, като място, на което ние имаме някакви ограничени ресурси. Така че за мен месото, нали, както всяка друга тема, е преди всичко културна проблематика и е противоречива. Има някаква диалектика на месото, може да кажем, нали, която ще се опитаме да проследим заедно с Маргарита. То потенциално имаш и, нали, наратива за здраве, нали, който е свързан с месото. Не мисля и плюсовете и минуси, свързани с ядене на месо. Примерно яденето на червено месо, нали, особено в някакви количества, не е асоциирано с най-добрата идея на света. Нали, смисъл и различните видове мазнини имат различни качества, факт, но отново, нали, има вече безспорно количество проучвания, които ни показват, че ми може би не трябва да ядем чак толкова много наситени мазнини. Мисъл, мога да са полезни за конкретни неща, но идеята ми е, че нали, то не е черно-бял образ, както и ти каза, нали, смисъл, имало си е място и време за цялата прогресия, която е на човечеството в паралел с ядане на месо. Но това ти е актуално дори в момента. В смисъл, хората трябва да взимат решение също и за какво е добре за обществото, гледна точка на екологични промени, на екологичен демидж и така нататък, и климатични промени, но също и от лична гледна точка. В смисъл, ние имаме в момента някакъв култ към здравето. Нали? Съответно, ние искаме да оптимизираме също за това, което ни кара да се чувстваме най-добре, най-здрави и така нататък. Да, което по някакъв начин е, нали, она антропоцентрична гледна точка, която дърпа чергичката покрай това, че, нали, какво е добро, какво е добре за нас, но нали, то по един или друг начин не е особено фокусирано върху това какво е добро за околните, за природата или за света, за света генерално. Това, което Стоян каза, че месото по някакъв начин е било събитие, факт, когато
така, имаме важно събитие. То е важно, защото не се случва често, защото е нещо, което чакаме, нали, не е, не е практика, докато това, което... И това е била ситуацията с лова, с различни обичаи, покрай които правим жертвоприношение, да, курбани, нали, всякакви други такива чествания, които влизат през, минават през жертвоприношение. Но в днешни дни, нали, това, което виждаме на практика, една ежедневна консумация, независимо дали е месо, дали е бял хляб, бяла захар или прочее, в миналото нито едно от тези неща не сме можели да го набавяме в такова изобилие. Само по себе си, аз така не заставам на тезата, че месото е нещо супер вредно, вдига ни холестерола в небесата, нали, ще умрем по-рано от инфаркт, нали, подагра и всякакви такива неща. Нали, до някъде то е въпрос на умереност, но когато стигнем до момента с фактори фарминга, нали, това, което казваш ти, тогава вече говорим за едно абсолютно скъсване от моя гледна точка на, на връзката между човека и, и животните, човека и природата, загубата на този ритуал, в който ти виждаш месото на нещо, което е било живо, имаш тази това присъствие, някаква форма на mindfulness, при което ти действително си там с това, което се случва. Нали? Дори например, mindfulness храненето е свързано именно с това да присъстваш по начин, по който не приемаш компулсивно големи количества храна, приемаш толкова, отколкото имаш нужда. Нали? В днешно време, според мен, това сме го загубили. Нали? То се вижда много ясно през тази свръхконсумация на, в случая на, на животински продукти. Тук, нали, ще си позволя обаче един контраст. Все пак, времето, за което вие говорите, нали, по-често е доста отдалечено от индустриалната революция. Нали, хората, които са били в Европа, нали, са били няколко милиона, добрия случай. В момента в Европа има доста повече, да не говорим, нали, колко има в Азия и така нататък. Тоест, първо, ние говорим за съвсем различно общество, което е консумирало месо. То е наистина минало през това, че не е било толкова достъпно, не е било толкова лесно да можем да го набавяме. Второ, то е, не е разрешавало същия проблем, както в момента. И да не сега има бонус, капитализъм, всичко е супер. Нали, правиме неща, нали, извличаме продуктивност от насякъде. Нали. Аз съм страшен фен на капитализма, нали, като, като дявола в нашия подкаст. Нали, няма, няма как. Но, апологета на месото. Апологета на месото, на капитализма, на всичко там зловредно. Идеята ми е, че не са сравними неща. Според мен, можем да кажем, че преди време той е играл някаква роля. Може да кажа, че сме имали някакво отношение, но в момента, в който гледаме количеството хора, които са в момента в света, просто няма, няма логика да, да си мислим, че ще работи по същия начин. Нищо не работи по същия начин. Не, смисъл, достъпът ни до енергия е съвсем различен. Достъпът ни до, до инструменти е съвсем различен. Начинът, по който си взаимодействаме, е съвсем различен. Тоест, според мен, по-честният начин, по който мога подхождаме все пак към това, е да видим това в момента ние, ние които сме в момента окей ли ние, защо не ни е, защо не ни е окей, и съответно какви мерки искаме да вземем, така че да го разрешим. Отколкото, нали, е, ма те там при 50 поколения са правили неща, ма те всеки неща могат са правили тогава. Те тогава, нали, са нали, имали колизеи, в които са били, нали, до смърт с, с, нали, роби от Африка. Нали, супер. Нали, най-вероятно не е най-добрият модел за подражание. Знаеш ли, аз всъщност само едно нещо ще кажа преди мая да ти отговоря на това, че наистина има такъв процес на разумагьосване на месото, даже процес, който понякога се компенсира с такива екстремни практики, като канибализъм, според мен. Но... Според тебе екстремни, така ли? Еми, така е. В цяло, не си специалист, но може би са екстремни. Да. Така че, нали, отношението ни към месото винаги е било наистина, има някаква трансцендентна нотка. Нали, в смисъл, това е някакъв особен дар. Продукт на лова, продукт на, на това изобилие в природата, което аз даже обичам да го наричам плодородие по-скоро, което капитализма не е способен да ти даде. Той ти дава производство, продукция, нали? И то в огромни количества, които разпределя, нали, сред хиперконсуматорите, както Липовицки нарича, примерно да речем, хората, които консумират не защото имат нужди, а защото са успели да си въобразят правилните желания, благодарение на технологиите на пазара. Но въпреки всичко, в, нали, това наше взаимодействие, вече нямаме
как да кажа, нищо трансцендентно, нищо сакрално, нищо специфично. Това е просто тъпчене. И ние сме си говорили за алкомията. И тук, това е проблема на нашето общество. Реално, чрез масовизирането и рутинизирането на храненето с месо, всякакви меса, между другото, не е вече едно месото. Не мога даже да напълниш, какво беше, печено прасенце с варено пиле, с пържени какво, цаца и какво ли още, не, нали, да имаш всяко месо. Не е просто да, месо, да. Вече нищо не. Така че, нали, тази, как да кажа, това свръх натъпване на тялото с месо води до наистина загуба на това културно значение, което има месото. Така че, може би в момента месото има най-малко стойност в нашата култура, защото то е твърде масово и се произвежда буквално като дъвка. Нали, просто да го дъвчеш. Тоест, ако нали, минаме през, нали, естествено, капитализма е много лошо и така нататък, ние с тебе сме водили много такива разговори, това, което трябва да виждаме, е в такъв случай във всички западни държави да се увеличава консумацията на месо пър капита. Не. Какво се увеличава? В смисъл, последните, ако погледнеш даже Европа в последните 20 години, в смисъл консумацията на месо спада. А особено в развитите държави спада. По-скоро място, къде се увеличава. Това е заради вината. Най-вероятно. Възможно или е свързано заради опциите? В смисъл, тук подозирам, че има серия разговори, но място, където със сигурност се увеличава консумацията на месо, е в бедните държави, защото вече имаш достъпност на това нещо, имаш достъп до протеин, което е малко по-различно нещо, според мен. Но това, което запазваме, това, с което ти почна, окей ли не е така? В голяма степен не би трябвало да ни е окей, защото и към днешна дата, поне последните неща, на които попаднах, ние продължаваме да използваме около 80%, мисля, от обработваемите си площи на практика за индустрията, свързана с животни. Нали, ние отглеждаме някакви чутовни количества соя и други продукти, такива други зърнени. Да, за да храним с тази храна, да храним нашата бъдеща храна и на практика от цялата соя, която произвеждаме, едва 7% всъщност ние използваме за вегани и вегетарианци, нали, за някакви соеви и други продукти, нали, което само по себе си е екологична катастрофа. Нали, то рано или късно ще доведе до такава. Нали, дори да видим, че в крайна сметка производството на месо, индустриалното производство на месо попада, ако не се лъжа, миналата година беше на пето място по парникови емисии. На първо беше производството на електричество, след това беше транспорта. Строителни материали. Да. И производството на месо беше, да, на четвърто или пето място. Въпреки това, това е бавно и сигурно потъване по един или друг начин. Да, количеството на ефективност в това нещо е брутално. Особено при отглеждане на телешко и така нататък, просто е пократително. Друг проблем, който имаме там, естествено, то е с антибиотичната резистентност, защото ние много слушаме как злоупотребяваме с антибиотици. Нали, в крайна сметка, пак над половината от антибиотиците, които произвеждаме, те отиват с поддържане на животни в индустриалното отглеждане на добитък. Там е интересен проблем, който се опитват да решат с това нещо, между защото то ужаса е на много нива. Аз мисля, че може би сме говорили в някои от предишните епизоди, но ето причината да им трябват в крайна сметка антибиотици е отново ефективност. Нали? Ти искаш да можеш да нагъчиш максимално много животни на квадратен метър, така че съответно нали, да първо да не трябва да шават много, нали, да е мърдат много, нали, да не може лесно да се контролира, да са отделени по някакъв начин. Второ, нали, да не трябва да придобиваш пеклено много земя, нали, защото земята също строя пари, инфраструктурата строя пари и така нататък. Искаш да от квадратен метър да излечеш най-много пари. И си една пшеница гледаш. И съответно, нали, тук антибиотиците са с цел, нали, когато имаш толкова много животни в толкова сгъстено пространство, нали, то зарази, проблеми и така нататък, инфекции, нали, се получават постоянно, защото нали, те се въртят, се нараняват се и прочее. Нали, ти не искаш да имаш загуби. Да. Точно, изпражнение е пълно нагоре-надолу, нали, съответно, когато има рана, нали, то е по-лесно да се инфектира и така нататък, а това води до брак. Нали, това не е ефективно. И всичко това в крайна сметка осигурява пак, ако не се лъжа, под 20% от протеина в света. Нали? Реално останалия идва от това малко количество земеделски култури, които все пак отглеждаме. Нали? Вечното питане към веганите, откъде си набавяш протеина. Нали? Така е, да. И това, знаеш колко ме дразни, нали, като виждаш в храната само числа, тая математизация на храната, нали? Протеин. Аз нямам протеин, бе, хора.
Аз ям нещо, което се нарича по друг начин. Нито ям калории, нито ям витамини, нито ям минерали. С тези протеини. В смисъл това, целият разговор, когато аз ям някакви числа, нали, ми изглежда по-скоро, нали, това е макдоналдизация, го нарича. Рицар, той е преведен на български. Макдоналдизация на храната, нали, на света. Нали, ние просто рационализираме храната до едни цифри. Как ти кажеш, къде ще се взема протеини? Ти идеш месо заради протеините, ли? Защото ако това е разговор, ето чу от Маргарита, по-добре яш нещо друго, ще даде повече не е протеини. Значи, не е това, не е, може би, не е това тук... важното при месото, имам предвид. Е, не, тук не съм съгласен. С кое? От всички? С комбинацията от нещата. Едно по едно. Не, защото трябва, някой трябва да ги играе днес. Първо, нали, то ти може да се, хранейки се със семейството ти, примерно, да сготвиш нещо вкусно, нали, да опечеш един хляб, нали, да седнете, да разкажете там по един лав, нали, на вечеря и така нататък. Очевидно, в този контекст, нали, не говориме за дали има B12 в пилето, което си опекал, нали, на върху бира и така нататък. Много хора държат на това. Ти си вегетарианец, откъде ще не си вземеш говориш... B12? Не, секунда, това са различни наративи според мен. Мисля, откъде ще вземеш желязо, цинк и така нататък. Тези неща са важни неща в друг контекст. Като отидеш си направиш кръвните изследвания по някое време, нали? Защото си решил все пак да видиш дали нямаш някаква липса. Примерно аз имам бета таласемия. Нали, на мен ми е важно да имам някакво количество желязо. Нали? И тогава нех си е важно да гледаш тия низвергнати числа. Нали, когато ти си в разказа за колко ми е вкусно, колко ми е приятно да си говоря с хора, докато ям и как, нали, естетиката на храненето се случва и така нататък. Това също е важно, но е в друг контекст. Това не значи, че и другите неща не са важни. Може да има паралелно важни неща едновременно. А може, едното не изключва друго. Да, въпросът е, че света вече, нали, едното изключва друго. Математиката до такава степен, нали, голяма част от този наратив, който е здравословния, минава точно през това. Нали, как не едеш, примерно, някой, който ти казва, че не едеш месо? Как не едеш месо? Ти как си жив още? Нали, примерно, възможно е целият разговор за това да е математически. Да. Да. Така че, нали, или пък обратно, нали, как така едеш, примерно, нещо друго или не едеш нещо, или пък то колко много захар. Нали, смисъл, почват ти броят нещата. Имаш брояч, да, като се носи в такси, нали, докато се храниш. Тоест, това нещо създава друго отношение към храната някакси. И това създава и отпадъци, между другото. Но това е една съвсем различна тема. Нали, те числа всъщност създават отпадък. И то не е отпадъка, има разлика. Не, те наречени е боклук. Не ли който е доста по-различен, ще отклоним разговор. Да. Не води ли до повече ефективност? Ако наистина говорихме за числа, нали, ако ти си представяш храната си като числа, грубо казано, нали, да си сметнеш колко протеин ти трябва днес, колко калории ти трябва днес, прочее, нали, ти добре мога да сметнеш колко храна ти трябва днес. Ама да, не го смяташ. Ти взимаш едеш, като спреш, брояча, като ти каже, спираш и другото го хвърляш. Обикновено така се получава. И затова, примерно, има колко месо се е изхвърля от това, за което вие казахте, колко количество енергия и какви усилия са необходими да седем това месо и колко от него като процент се изхвърля. Мога ти дам един тъп пример. Представи си, ти си батка. И съответно ходиш да дигаш желязо и да оптимизираш, нали, за, нали, конкретно количество протеин, неща и така нататък. И съответно ти какво мислиш, че не искаш да си оптимизираш разхода, който ти е за месото, което едеш, ти едеш някакво скандално количество месо на ден. То е брутално. И няма там много фира, ти кажа. Там е много добре преценено точно колко трябва да изде на ден. Но има го и другото, нали, това, което и Стоян каза още самото начало, около културата и генерално начина, по който месото се вписва. Много често се чуват реплики от сорта на то е истинския мъж еде месо. Нали, има го и това. Нали, ти не си мъж, ако не едеш месо. Любомръвката сама, да. Това също оказва някакъв натиск и оказва някакво влияние. Аз лично съм го виждала, например, върху деца. При децата има много интересни изследвания, как информацията за това, че бургера им, нали, това вътре е кравичка, нали, която е пасла някъде и прочее, променя генерално отношението им към месото. И има изследвания, че колкото по-рано е информиран човек, колкото по-рано във възрастта си е информиран за пътя, по който идва храната му, особено когато е от животински произход, толкова по-осъзнато и така различно от масовото отношение генерално придобива към нея. Не, според мен е абсолютно чисто чудо, че аз имам месо в момента, предвид, че като малък съм виждал как са колили пред мене прасета и прочие пилета и така нататък. То си е някакъв тежък ужас, между.
Аз също, но генерално не това е предопределило, например, при мен избора. Така че, да. Особено когато човек расте в култура на село, в която най-нормалното нещо е като заколят прасето, да те сложат на корема на прасето, нали, всички да се радват и да пляскат. Да. Някак ти покрай това, че за останалите не е ужас, също не го възприемаш като, като такъв. Защото е социално приемливо, не то просто. Обстановката предразполага към това ти да си изрод. Добре, т.е. ние очевидно виждаме по-скоро някакъв проблем с, нали, дали ще е климатичния проблем, дали ще е личния, дали ще е свързан с, нали, консумеризъм и така нататък. Нали, това нещо има някакво потенциални решение, ако искаме да го разрешаваме като проблем. Нали, мисля, единия вариант е окей, хващаш там, ядеш соя, салати, тофу, сейтан и портфолио неща, които ти позволяват, нали, да си пълно ценен човек от обществото, нали, който, нали, да не, да няма някакви deficiencies в посоката на цифрите, които Стоян не харесва. Нали, или търсиме някакъв среден път. Този среден път може да е намаляване на консумация на месо, консумация на определен тип месо или съответно консумация на алтернативно месо. И то горе от това са пътищата за това нещо. И сега днеска, нали, това, което искахме да, да се опитаме да влезем, нали, в темата, е конкретно как изглежда решението, когато говорим за тия синтетично създадени меса. И тук ти си шефа, нали, ще ни поставяш и темата. Нали, шефа на синтетично създадените меса. Ти си шефа на синтетичните меса. Да. Да. Кога ще имаме вкусна луканка, направена в лаборатория? Ние сега имаме такава от, и тук някъде по улицата се продава точно онази от червено цвекло, настъргано и сушено с кимион и не знам луканка? Си какво. Да, верно? Веган луканка. Да, така че... Луканка от цвекло, чакай, аз това съм го изпуснал. Само мръвки набиваш. Малко. Добре. Искаш желязо, получаваш желязо. Добре, луканка от цвекло правим, да? Да. Okay. Да, при мен винаги, нали, при да вляза в това всъщност какво е това lab grown meat и инвитро месо или там всичките начини, по които го превеждаме, нали, стои питането защо ни е необходимо да отваряме пътя на още един продукт, когато вече имаме достатъчно добри растителни алтернативи, включително всичките, няма да ги назовавам по имената, марки вече ги има в България. Нали, тези буквално кървави имитации на стекове, стекове не, но как се казват тези, кюфтета за бургери, кюфтета, да, нали, всякакви други подобни, които дори вкусово се опитват последните години действително много да вдигнат летвата по начин, по който това първо да се харесва, второ да ти носи необходимите хранителни вещества в цифри, нали, и трето някакси да е конкурентно и като цена, нали, да не е вече да не е толкова елитно да си растително яден, нали, защото в един момент се опираше до това, нали, нямам средства да съм такъв. Но така да е, дали ни харесва или не, от 2000-та година насам, мисля, че се развива въобще идеята за култивираното месо покрай, естествено случайно, покрай тъканното инженерство и регенеративната медицина. Нали? Хората си дават сметка, че видиш ли, не можем да правим храна. Did you know? Да. И 2013-та всъщност едва се здобиваме с първия такъв култивиран бургер. То тогава много се тръбеше, нали, имаше снимки с него в... Петри изтъкълцето, който мисля, че струваше около 300-330 хиляди долара. Това да, бургерче на Марк Пост. Тук на Шишман има едни бургери, където са сходен прайс. Да. Тъй от тогава насам това се развива главоломно, като първия основен проблем, който се реши едва преди няколко месеца от някои от тези компании. Тук ставаше дума за над 70 стартъп компании, в които беше инвестирано доста, нали, да започнат да развиват този тип производство. И гигантският им проблем беше с това, че окей, взимаме мускулни клетки, например от крава, извличаме стволовите клетки и ни трябва хранителна среда, серум, в който те да започнат да растат, да се хранят и да растат, да ги сложим в биореактор, да направят там мускулни влакна и след това вече може да ги правим каквото си искаме в общи линии. Или ги оформим под формата на някакъв продукт. Още на това, на тази стъпка, например, Питър Сингър, той е известен природозащитник, беше супер вау, нали, беше супер това. Аз съм вегетарианец, но това бих го ял, нали, това е много добро. Да, призовавам, нали, други вегетарианци да го опитат, нали, тогава даже Марк Пост и другите около него казах, нали, всъщност е окей, ако вегетарианците си вегетарианци, нали, да останат по-скоро такива, нали, не е нужно да се връщат. Седми се друга думичка. Не е нужно да се връщат, нали, към месото през това месо.
Проблема беше всъщност в говеждия серум, който буквално до преди няколко месеца се използваше. Проблема с него идва от там, че ни трябва бременна крава, която умъртвяваме, изваждаме телето, което е в някакъв вече един от последните си стадии на развитие, докато е живо, изпомпваме цялата кръв от него и от нея произвеждаме този растежен серум, в който ние да отглеждаме етичното си така чисто месо или как по всякакъв друг начин го наричам. Нали, само по себе си това дискредитира цялата идея, защото ти убиваш в пъти повече животни, то по някакъв безумен начин. Нали, дори не става дума за това да пуснеш ток на всички прасета, нали, на пода в фермата и да ги убиеш с доста по-малко мъки всъщност, колкото се случва това при извличането на въпросния говежди серум. Да, много се работеше последните години по това да разработят растителен такъв серум. И точно преди месец и нещо, мисля, когато подготвяхме, ти беше водещ на броя на социологически проблеми, екологичния брой. Да, за климата и енергия. Да. Да. И тогава всъщност излезе новината, че имаме вече успех с серум, който се произвежда от водорасли. Което, да, супер. Да, но до този момент, вече 3 години, това месо се продаваше, например, в Сингапур. Култивирано месо, имитация на пилешки хапки, и беше пуснато масово насякъде. Сега вече, когато имаме и този етичен серум, от няколко дни имаше новина, че вече имат две компании, които могат да го произвеждат и продават и в щатите. Окей, cool. Да. То от тая гледна точка, нали, изглежда сякаш нещата потръгват. До тук добре, да. До тук добре, да. Нали, казахме, борим проблема с антибиотичната резистентност, борим зоонозите, например, защото пак голям процент от инфекциите, над 60% всъщност от инфекциите при хората имат произход, който е животински или са тези, които прескачат между видови всякакви инфекции. Нали, това е супер. Сега имаше предположения между 2011 и 2014-та, колко ще коства като разход на вода, разход на енергия, на пространство и така нататък. Построяването на различни ферми, на различни места за култивирано месо в сравнение с обичайното индустриално отглеждане на добитък, птици и прочее. Беше, всичко гледаше много оптимистично. 2014-та, когато излязоха данните след първата как се казва, първото кюфтенце, направено. Такова се оказа всъщност, че енергийния разход е супер голям. Той е по-голям дори от този за производство на говеждо. Факт, останалите стълбове по отношение на разходи за вода, пространство и прочее се равняват на производството на пилешко. Тоест в най-добрия случай ние успяваме да заместим него. Което не е лошо, тъй като знаем, че и към днешна дата как произвеждаме, то наистина е производство на бройлери, то не е живот на бройлера. 40-45 дни, мощно хормони, антибиотици, краката ти се чупят от тежест, защото ти не мога да пораснеш за толкова време и да издържиш цялото това тегло. Да. Брутално. То между другото и при не знам, при патиците ли беше или при една от птиците, които се отглежда, принципно не може да се възпроизвежда, защото не може да стои на краката си. И съответно трябва да ги, да изкуствено да ги осеменяват, което е скандално. Да. Нещо подобно случва, да речем, с кокошките, тези клетъчно отглежданите за яйца. Нали, много хора не виждат проблем с яйцата, но на практика, когато си в тясно пространство и умишлено под краката ти има само мрежа, за да не си почиваш, нали, ти цял живот не можеш всъщност да легнеш или цял живот не можеш да... Но така, това е отделна тема. Естествено, има своите плюсове. Минусите, които, нали, за които е добре да си държим в главата, е, че на практика има огромен риск култивираното месо да бъде просто някаква мимикрия на морално действие. Нали? Защото техния слоган е, ние предлагаме решение на тези, които искат да бъдат отговорни, но не искат да се променят. Което е... Е като любо да ги. Искаш да си отговорен, ама искаш да си останеш същия, нали, да си в зоната на комфорт, искаш да консумираш по същия начин. В моята глава проблема е в измеренията на консумацията. Нали, независимо какви решения даде науката, и те може да са супер с перспективата да действително да заместят и останали ниши в индустриалното отглеждане на животни, остава проблема с абсолютно компулсивната свръхконсумация на всичко това.
Добре, да, ама то цялото нещо супер. Любов, отвръща на удара, обаче бавничко, защото не мога да го измисля още. Чай да му дам някой друга си. Проблема, с... фокус, сигурно. Проблема с това е, че нека си искаме да разрешим кардинален проблем на цялото обществото, ни като минаваме през частния проблем, който е, нали, конкретно с консумация на месо. Което, нали, е похвално и чаровно, но къде е реализма в това нещо? В смисъл, тук имаме потенциално нещо, което от моя гледна точка решава най-големия проблем. Не? Където дали на мен ми пука или не, дали Стоян го окръщава като проблем или не, за самите животни е проблем. Не, защото те не стоят и си мрат, нали, там по някакъв, в добрия случай, безболезнен начин. Но в общия случай не си прекарват супер. Тоест, ние изнаш от цялото уравнение на морален ужас, нали, поне изваждаме тия, които всъщност страдат. Нали, както и да окачествиме, нали, техния субективен, тяхното субективно преживяване или там способността им да изпитват болка и така нататък, цялото нещо, каквато и да е стойността там, изнъж тази стойност е нула. Колкото и да сложим, нали, изнъж е нула. И там нататък, какъвто и наратив да водим, колкото и да консумираме и така нататък, като го няма това от тази страна на уравнението, не е ли просто скандално добро, без значение дали сме се променили или не? Въпросът е, можем ли да ги извадим от уравнението? Това е трудно, защото ако имаме законодателство, нали, държава, институции, които кажат, нали, йоко, до тук сме с индустриално, въобще не е морално, не е законно, няма да ги колим тия животни. Това вече не е, остава в миналото, като този филм Карнич. Много добър. Да, Касапницата. Да, супер, супер добър шанта филм. Тогава е окей, но в случая, в който ние просто предлагаме 25-я продукт на пазара, имаме нужда от много сериозна подготовка по отношение на нагласите на хората, защото има доста изследвания за това как хората определят култивираното месо като неестествено. Нали? Все едно е супер естествено това, което се случва при индустриалното отглеждане, но така е, да. Било е неестествено. Нали? И ние на коя кълка точно лежим, за да вярваме, че хората ще си кажат, окей, нали, аз ще избера това, а не това, и лека по лека тази индустрия ще отпадне заради моя морален избор и отговорност. Всъщност, когато аз в това отношение съм малко по-радикална. Според мен, когато виждаме проблеми в световен или национален мащаб, в някакъв момент трябва да има така, държавата да се произнесе и да каже, с това сме до тук, защото не се справяме, нали, не става, нямате право на този избор. Сега стабилизираме нещо си. Примерно, да компенсираме всичко, което сме разрушили по отношение на екологията ни. Да, в смисъл, това е един подход, по който може да случи. Мисля, това до голяма степен е как работят, нали, технологиите за зелена енергия. Мисля, по някое време идва Европейския съюз или там някаква укрупнение от държави и така нататък и казва, гледайте са, не може повече така, почваме да интегрираме зелените технологии, почваме да даваме субсидии, почва да случват някакви неща. Нали, не го правят с това сме до тук, защото, нали, подозирам, че храната е като едно от тия неща, нали, с енергетиката. Нали, пак от някъде трябва да дойдат тия калории. Нали, може да имаш някакъв пуш от държавите, нали, така че те да го наложат. Само че твой аргумент тук изглежда, че също зависи от това, че просто хората ще им е супер странно и няма да го консумират просто това нещо. Мисля, просто ще добавим продукти, няма да подобре нищо. Ма не съм сигурен защо мислиме това нещо, защото тук има няколко фактора. Едното е, първо, нали, това е за разлика от начин, по който работи в момента, нали, отглеждането на животни, нали, то е по-различен процес, който най-вероятно скелва по по-различен начин. Тоест, тук може да има някакъв икономия в скел, който просто не е възможен, когато имаш дискретни отделни животни, нали, които имат много голяма част от тях, която не е използвана почти за нищо. Нали, смисъл, тук има някаква ефективност от самото нещо, което значи, че най-вероятно ще успеем да докараме себестойността на този тип продукти под себестойността на другите. Ако ние успеем да докараме себестойността на пилешко по този начин, под пилешко по, нали, стандартния начин, отглеждаме пилета и така нататък, рязко ще почнем да консумира това пилешко. Защото е по-ефтино. Мисля, то просто пазара ще дойде и ще каже, нали, вече си купуваш това нещо. Изведнъж Макдоналдс, като интегрират само това пилешко при тях или там телешко или там подползват в техните сандвичи, еми това ще едат хората. То е замислено, даже това е една от другите цели, нали, да е храна, с която да успеем да покрием нуждите на света, да световния глад и прочие. Но това не отменя факта, че той сега има скъпо и ефтино месо. Нали?
това от моя гледна точка би довело до още по-голямо разширяване на ножицата между или едните, които могат да си позволят това, дето е расло на кокъл, нали, то е символ на престиж и е нещо много по-различно от това, което е расло. Да глозгат кокъла. Да, в Петри стъклото. И ако култивираното месо остане като окей, ще го пробвам, нали, но после ще се върна към моето си, нали, в моята глава това е по-реалистичната вероятност. Освен ако това месо не е по-качествено, защото имаш и тази заявка. Нали, първо, едното е по-ефтино, ако успееш да наредиш правилно процеса и да скелва. Ако е наистина технологично оптимизируем процес, което поне за момента май изглежда на фона на последните там 10 години от там проучване и прочее, ще май се оптимизира технологично. Второто, може да имаш по-качествено месо. Ти можеш да контролираш ужасните характеристики, нали, които Стоян не харесва. И съответно, какъв тип мазнини има, колко. Ти съответно не е нужно да имаш антибиотици в това месо, въпреки че те имат също сериозен проблем с това да могат да отглеждат месо, защото нямаш имунна система и така нататък. Там е друг тип проблем, но да кажем, че това технологично също се решава. В момента и мазнини се още нямат. Да. Тук е разговор, ако имаш нещо, което ти е по-ефтино и ти е по-качествено, не, то някакси не остава много място, не където да живее другото месо, освен наистина за престиж, това, което ти казваш. Ама виж сега, ти разгледаш малко или много това месо като някакво хапче направо. То преди малко така ми го описа, че нали, реално просто аз не се храня, ми просто се зареждам с някакви неща. Нали? И там казвам си какви неща искам да има. Нали? Такова персонализирано хапче, в което ми казват това може. Ще стигам до персонализирано, това беше трета точка. Да, за месото, такова месо искаш специално твое. Нали? Даже може да има и да е черно, с мастило от сепия. Слагаме, още ме малко човешко. Да е по-различно. Да е. Така че, реално, според мен, това е вече крайна форма на макдоналдизация, т.е. на инструментализация на храната и ти всъщност отнемаш тая семиотика на месото, за която в началото даже в някаква степен говорихме, забележи, че всъщност ние не едем от всичко месото му. Да речем, скоро имаше някакви скакалци, които наскоро чух, между другото, че трябва да съм внимателен с един хляб, защото може и да слагат вътре скакалци. Нали? Или някакво брошно от тях. Но без да искат ли? Без да искат. Реално да, кое е де коне, да речем. Или пък колко ви... Ти ли бе? Всъщност да, доста хора идат коне. Конски служат. Доста хора, не знам какви хора познавате вие. Аз познавам доста малко хора, които едат супер месо. Да, да, има хамбургери вече сега. Това е семиотика, престижна, не? Защо го едат това конско? Защото е страшно вкусно. Ау, стига ни, дей, молете. Не знам. Само съм гледала. Вкусно било. Вкусно е банан да едеш. Конско месо не съм убеден, че е вкусно. Не знам какво значи това. Яв ли си конско месо? Ми, би трябвало, защото веднъж ме накараха да ям, а не бих казал, че е нещо, което помня. Освен през насилието, което беше упражнено върху мен, за да мога да говоря за него и сега в такъв разговор с тебе. Но остави тая работа. Има животни, от които не се еде месо. Има табута, има, как да кажа, други меса, които са фаворизирани. Тоест има много голяма семиотика, пак казвам, стойност в това, какво едеш. Не какъв му е вкуса и колко калории има. Това са глупости, това са допълнителни неща, които ние си вкарваме и така да има какво си говорим. Реално всичко е, нали, такива сигнали, социални сигнали. Аз какво ям? Ти ли бе? Ти едеш, пиреш кога, аз ям конско, виж ма сега мене, аз съм голям тъпак. Тук ние, нали, до сега говорихме за начин, по който това ще създаде допълнително социално разделение, нали, съответно ще създаде пак кастовизация. Нали, как богатите ще си позволяват скъпото месо от кокала, там изроите, нали, ще си позволяват, нали, Макдоналдс с разтяло в такова. А същевременно с това нещо ти кажеш, бе то било глупости да е вкусно. Чакай, аз да е съм ти казал още кое искам да кажа. Всъщност проблема е, че ти казваш, че хората като им го дадеш така и те ще го изберат веднага и няма да имат така съпротива, за която ти каза Мани. А не си има съпротива. Ами как бе, това е новия джендър, бе. През месото. Какво е то? Едно месо, едно време какво месо имахме, сега някакво месо от соя. Какво е това месо, бе? Европа ли? Трябваше трябваше излезем от Европейския съюз, такова месо няма да едем. Нали, смисъл, Възраждане тотално ще се дигне, нали, в 3-4 пъти, нали, процентите в Народното събрание. Ето, нали, за това, за насекомите, всъщност това беше някаква тема преди примерно, година, да, или преди. Ама представи си, нали, това вече месото да не е месото. Нали, смисъл, какво ни остана вече? Именно един трифлак, нали, бяло, зелено, червено и месото. Нали, смисъл, и въглищата, да, извинявайте. Нали, смисъл, това са в някаква степен и части, не просто от семиотика с размяна на някакви сигнали за това къде съм аз прямо от другия, но това е част моята идентичност. Както беше станало ясно, якъв мъж си ти да даде за какъв ядеш. Аз имах период в живота си от 10 повече години беше даже, което не ядях месо.
Значи аз такива разговори философски съм водил с баба си, че просто нямаш си представя. Какъв човек съм аз да нямам месо? И какъв ми е проблема? Нали, очевидно Фройд трябва да се е тук дойде преди. И аз без хляб. Трябва да се намеси. Нали, какъв е проблема ми с най-вероятно майка ми? Нали, за да нямам аз месо? Нали, смисъл, това е проблем. Очевидно имам някакъв проблем. И другото от секта ли си? И това също преди години не сме го имаше. Да, да, от коя секта си? Да, аз имам личен опит с... Питали точно си с, да, с, на село с този коментар. Не, верно, коментар. От коя секта си? Full disclosure, как се казва. Пълно разкриване на всякакви връзки. Е, това, което Стоян каза, за, нали, всички тия стереотипи, нали, само това ни остана, нали, българи и свинско, нали, ще си отглеждаме, нали, всичките бунтове покрай това, когато имаше, нали, това беше сериозен проблем с чумата при свинете. Нали, хората изключително много се идентифицират понякога с този тип култура и бити и, да, нали, нещо, да, което го... е чат. Успех да го наложиш това в Сърбия, да. Да, имаше статия в Дневник, точно покрай това, че САЩ вече са озаконили култивираното месо. Значи отдолу всичките стотици коментари бяха точно в тази посока. Имаше един клет човек, който се опитваше да обясни, че така, нали, екологията, ще пребъдем, нали, може да живеем малко по-дълго. Не, и е те супер. Го съсипаха, да. Това в Дневник. Не, не, в нашия Дневник, в преводната статия. Така, отделих време, просто скровам, беше ми интересно да видя колко тия коментари ще звучат по този начин. Това е, да... И не, сякаш не е за пренебрегване. О, не, в никакъв случай, в смисъл, според мен това със сигурност ще е проблем, но, но отново, за какво време ще е проблем? Мисля, според мен просто, нали, пазарният натиск е пъкалено сериозен. Нали, ако, ако това е консистентно по-ефтино и консистентно по-качествено, много хора могат да подскачат някакво време, но ще подскачат 5 години, ще подскачат 10 години. И след това в Lidl ще си вземат купоните за отстъпка, нали, на, на телешко, направено там в лаборатория, и ще се пръскат от кеф. Ще го ядат и ще им пръщат ушите. Така че, смисъл, да, съгласен съм, че това може да създава някакво количество напрежение, нали, в краткосрочен аспект и да се използва за политически неща. А тук най-големият въпрос, знаеш кой, аз ще го задам за към двамата. Това месо ли е? Изобщо. Да. Да. Според мен естествено, че е месо. Що? Какво прави едно нещо месо? Защото е в крайна сметка, нали, може да фанеш едно месо, което ти е създадено по тая методология, може да вземеш месо, което си отрязал там от кравата, прави месо? Да фанеш да го погледнеш под микроскоп, ако не можеш да ги различиш тия две неща, това е месо. А не можеш да ги различиш под микроскопа? Mm-hmm. И мислиш, че хората ще си купуват месото с микроскоп? Е, да, да, в смисъл, ти ме питаш какво. Тук питаме какво хората биха различили. Да, очевидно, ако на опаковката пише, че е направено в лаборатория, те ще кажат, може да не е месо. Че не трябва да се пише изобщо месо там. Да, в смисъл, ако му сложиш лейбъл, нали, кажеш, че това е по този начин. Но дали е месо, месо е. Ти, Майк, какво мислиш? Месо ли? И в моята глава е месо. Нали, макар че съм падала много коментари от рода на, нали, да е месо, трябва да е страдало, нали, да е било живо, да е, да е пасло, да е там кълвяло или каквото да е правило, но да, то не само е месо, ми то е по такъв подмолен начин откраднато месо. Нали, защото това е като, примерно, ти да си изрежеш ногтите, аз да ги, да ги взема и ти кажа, аз, нали, взимам ги за мене, нали, някакси не съм те питала. Това е много, има някаква особена лудост в това да издебнеш кравичката, нали, да си вземеш мускулната тъкан, да я мултиплицираш в хиляди кюфтенца. Да, тя, тя е жива, факт, обаче има нещо смущаващо в това да вземеш нещо от някой, да го размножаваш и да го ядеш, да се храниш с него. Да. И то по същия начин ние можем да си ядем месото един на друг. Нали? Това, това и също... Какво е проблема, да? Да, живот и здраве. Живот и здраве. Аз го намирам за леко смущаващо. Не, бе, то със сигурност е странно, но не живеем в странен свят. Мисъл, според мен, даже третата точка, която чаях да споделям и покрай това е... О, и ти си се съдженда... Добре. Е, че всъщност ние в момента, нали, говорим с този пример, където, нали, взимаш там от кравичката, една биопсийка, нали, и правиш ни кифтенца и, нали, жми гърдо. Хубаво да е, но ти може да си представиш, че няма да е кравичка конкретно това нещо. Ти ще гледаш месо от нещо, което е прямо някакъв хибрид. Нали, искаш да направиш хибрид между крава и крокодил. Кентавър. Искаш да... кентавърско. Айде, кентавърско. Това ще е голям продукт за тебе. Стартъп номер едно, според мен. Да, да. Твоето, да, въображение. Да, да. Крилца от грифон. Нали, смисъл... Капиталистически. Да, т.е. може да си представим някакви абсурдни неща, даже може да си представим неща, които просто не съществуват, т.е. ние може да направим нещо, което просто го няма, дори като комбинация от... динозавърско искаха да правят. Да, динозавърско. Т.е. изнъж
ти ако искаш да ядеш динозавърското, и всички там ще ти кажат, динозавърското е най-доброто, батко. Най-вкусното, разбираш. Смисъл, направо. А, дали ще е? Кръче от динозавър. Но не се ли интересуват хората твърде много от произхода на храната си? Да, ти така тотално късаш с произхода на храната на практика. Направо скъсах. Да. Произхода на храната. Не, защото тук имаш много по-ясен произход на храната. Ти къде, къде можеш да разбереш? Къде мога да разбереш? А не, между другото, това пък е другото нещо, за което ще говорим с едно нещо. Аз мисля, че вървим към края, ти колко още. Не, защото, примерно, ти ако вземеш едно пиле утре от случайен магазин охладено, какъв произход знаеш на това пиле? Смисъл, то даже оптимално би трябвало да не знаеш произхода на това пиле. Нали, блокчейна ще е то ще, това. То ще е някакъв ужас, ако разбереш наистина произхода на това пиле. Еле пък, ако ти направят една снимка преди да го отрепат, нали, там какво се е случило, мамата се страка. В другия случай ти, нали, деца вика, може да направиш производство, където да можеш да отидеш, да гледаш. Нали, това е ни от които правиха такъв тип не месо. Нали, това декорираха, че ето всеки ще може да дойде да види къде го произвеждаме това нещо. И ти абсолютно ще знаеш къде се произвежда. Иди в там курника, където се случат ти неща, ще си изповръщаш душата. Да, но това е производство, а не произход на месото. И да, има смисъл, ти, откъде ти е произхода на телефона? Нали? То отзад пише произход чайна, нали смисъл. Не го ям телефона, не се дефинирам все още. Да, но през неговото ядене. Ползваш друга дума, ама с синоними, да. Нали? Очевидно е произход е това. Е, не е верно. Зависи. Хубаво, не, аз просто си мислех по линия на това, когато измисляме. И се надцакваме екологичните проблеми с някакви екомодернистични решения. От маса време. Какво правим? От маса време. Да, от маса време. Да. Но къде, в смисъл, къде отива тази, това говорене за връзката? В смисъл, каква е връзката ни с околния свят, нали, с света на живото наоколо, когато ние, това според мен с култивираното месо в някакъв смисъл е най-висшата форма на това да експлоатираш живо същество. В смисъл, ти дори вече не се интересуваш от тялото му, нали, то отсъства някъде там. Ти си там само за протеина, нали, взимаш си, извличаш това, което ти трябва, но няма, там няма животно на практика. Добре, бе, чакай сега. Няма отношение към животно. Съгласен съм, да, но няма и залога на животното, което да си загуби живота. В смисъл, ако дойде сега едно животно и му дадем бенефита на висше образование, нали, способността да говори, нали, то най-вероятно би защитило тезата, че би предпочело да го правим това другото нещо, отколкото нали, да... Нали, мисля, че няма някакъв спор за това нещо. Каже, ако може, не. Нали, с Сталин никога не се спори. Айде, най-бил да си хода. Нали, смисъл... С Сталин не се спори. Няма животно, няма проблем е твоята теза. Да, точно. Няма кой да страда. точно аз съм Сталин в случая. Смисъл, аз не искам да убивам живота. Идеята е, че винаги някой страда. Смисъл, ние ако сме се ставили отопишна идея, че нали, по някакъв начин ще избегнем това да причиняваме страдания и така ще излезем, няма да сме виновни за нищо. Нали, защото всичко това се прокламира, както и нали, модата с guilt free, нали, всичко, което е guilt free. Ние много искаме да сме guilt free, ама не можем да сме guilt free. Нали? Но не е ли less guilt? Мисля, тук, наистина, ако вие трябва двамата да сравните двете обстоятелства, едното не е ли по-морално укоримо, отколкото другото? Виж сега, за мен е това нещо да правиш месо, което не е месо, и да си кажеш, че нали, нямаш проблем, защото нямаш животни, това е в най-добрия случай някаква форма на фетишизъм. Нали? И като религиозната част. Еми, фетиша, месото като някакъв фетиш, който ти вече имаш пълен контрол върху него, но в по-неприятната си част е някаква перфидна, какво да не казвам някакви думи, но някакъв опит да трансгресираш нали, отношението си на господстващ хищник, така, грубо казвам. Защото нали, ние не го казахме това, но реално има много големи спорове, дали ние сме месоядни, хищници или сме растелноядни, или как ни е бил създаден стомаха и всякакви други неща, да. Но реално хищника е нещо, което ние уважаваме много, според мен. Нали смисъл? Едно е да си там някаква пеперуда, нали, много красива биоразнообразие, супер, нали? Обаче друго си е да си хищник и да си горе. Не случайно си и горе, и долу, нали, ма най-вече горе на хранителната пирамида. Аз съм хищна пеперуда. Нещо подобно имаше, между другото, като изследване върху детски анимации, да. Като каза Стоян, да. За хищниците. Примерно в Царлов, там хищниците имат имена, но да. Добитъка няма имена. Да, нали? Да. Като цяло в филмчетата много рядко добитъка е някъде на почет. Той, да? Не, той не, че е храна, нали? Най-често е глупав.
Искате ли само да минем през един-два примера също? В смисъл, защото това ми е интересно. Аз разбирам, нали, това е много емоционален разказ, това, което казваш. Не, но... просто това е част от нашата история за това, че ние сме богове. Нали, вече ние сме от такъв тип хищници, че сами се създаваме плячката. Разбирам, тя е под абсолютния ни контрол. Нали, смисъл, но, Фуко ще се радва, Ниче също може би по някакъв странен съм, начин. Съгласен може, съм. Ако... Съгласен изкривя съм. Малко. Да, но, добре. Но нали започнахме през това, че нали, какво се е случвало, пък Фуко какво е казал, пък и така нататък. Много интересно, наистина. Нали, назад там какви хищници, дали сме сега. Но в момента, ние имаме нещо, което е по конкретен начин. Да. И ние искаме да е по-добре. Бихме искали, че от тая година плюс едно, плюс 10, плюс 100, нататък да е по-добре. Да, по-добре, а не по-малко зле. Добре, продължаваме. Да е по-добре. Нали, съответно, и ние може да кажем защо ще е по-добре. Нали, според мен е нали, по-добре нали, да не умират по N на брой животни, а да имаме метод, по който ние да взимаме това, което имаме нужда от него храна, по друг начин. И съответно, това е един от методите, по които може да го направим. Тоест, ако си представим следния пример, да кажем, казваме, че лова е нали, по-оптимален начин на добавяне на месо, отколкото, мисля, от гледна точка на етика, уважение към животното, не тия неща и така нататък. Отново е пример, нали? Не казвам, че го правим по този начин. Нали? Това е мисловен експеримент. Нали, ако кажем, че лова е по-ефективно нещо, нали, от гледна точка на нашата душичка, нали, да сме спокойни, че сме дали там някакъв респект към животното, нали, по-добре от factory farming, нали, не е ни отново по-добре от това, ако имаме някакъв начин, по който ние да добавяме месото, където отново не умира животно. По какъвто и да е начин да умира животното, дали ще е вследствие на, нали, на някаква поточна линия от ужас, дали ще е вследствие на много опитен ловец с лък, нали, или някой да удуши нали, едно пиле с ръце. Нали, смисъл, може би, ако не умира животно, е плюс, не е ли? Тук няма ли да има твърде много животни? В крайна сметка, за да има място някой да живее, някой друг трябва да умре, нали? Тогава изниква... Как да има твърде много животни? Ако тотално се отречем от идеята за лова и за това, че окей, ние ловуваме, но убиваме, за да се храним, нали, с въпросното животно. Някакви котки навън се избиват. Да. Не ги ловувай. Че за тях говорим. Вашия култ там не го правят. Да. И на практика при лова има момента, че ти... ловиш толкова колкото имаш нужда, колкото в момента ти е бил късмета в общи линии, ловиш плячка, с която можеш да се справиш, макар че нали, го има момент, че е доста неравнопоставено, нали, докато не сме с нали, голи ръце срещу лапи и прочее, но мисля, че измеренията на генерално консуматорството и на това преяждане са далеч по-различни от това, което се случва в индустриалното отглеждане. И проблема, ако пак се върнем към обещанията на култивираното месо, е, че докато го чакаме и набиваме пържоли, на практика то е източник на една потенциална и съвсем реална морална вреда. Нали? Казваме си, окей, то след 10 години ще го има, нали, няма проблем. Тогава ще ядем култивирано месо, но до тогава нали, ще си ям каквото има и няма да се променям. Няма да правя нищо по въпроса, защото ще чакам да ме спасят технологиите в някакъв момент. Нали, това фалшиво обещание, което то може да се случи, може да не се случи, може да се случи след 5 години, след 20 години, но какво правим до тогава? Нали, ние чакаме да ни така, да дойде момент, в който ще продължи да ни е удобно, без да променим нищо в... Да. Ма защо е тази дихотомия? Мисля, откъде идва? Защо трябва да кажем, трябва да правим едното или другото? Нали, то отново не е ли едно от тия неща, където ето, имаме го как е в момента, има серия мерки, които могат да го адресират. Може да е това месо, може да ядеш там чия, нали, може да нали, правиш съвсем други неща, може там да си правиш там всичките фенси, шменси, сейтан, прочие неща и така нататък. И съответно, то различни хора ще отидат към различни неща. Те ще са убедени от един аргумент, от другия аргумент. Не мисля, че изведнъж живота ще спре, защото нали, ще се появи и тази алтернатива. По-скоро, по-лесно хора ще конвертират надалече от това да умират буквално животни. Което мисля, че е най-лошото от всичките. Мисля, ако не умират животни, way better. Ама ви сега, месото нали, в момента то не е въпрос на как да кажа, да решиш проблема с умиращите животни. Нали, това не е, даже в някаква степен не е проблем. Това е тема за разговор. Проблема е аз да имам какво да ям. Нали, основно месо.
път, дали ще умират животни. Това е така, да се направим етически. Ние сме говорили с Маги за това нещо в рамките на един друг разговор, но не искам да влизам в тема, но това е част от моят етически профил. Нали? Че аз съм, нали, човек, аз набивам месо, обаче сега виж как се грижа за животите да не страдат. Ай сега, на здраве. Нали, смисъл, създавам си една така представа за себе си, която включително и за мен ме радва. Не случайно това е месо без вина, даже бих казал месо радост. Нали, смисъл, не просто без вина, не е просто отсъствие на страдащи животни, а нещо, което ме извисява като хищник. Нали, смисъл, как аз съм свръхпотребител, но супер хищник. Смисъл, супер гот. Нали, смисъл, аз знам какво правя, отговорен съм и така. И през всичките те, нали, това действително девалвира етически. Нали, защото нищо от цялата тази работа няма в себе си някакъв етически залог. При условие, че аз запазвам своя комфорт. Нали, при мен няма конфликт. Нали, така мисли технологията. Тя търси решение. Имаш проблем, решавам го, повече конфликт нямаш. Ти си комфортно консумирай месцето. Не се занимавай, всичко е наред. Значи в такава среда на конформизъм етиката не вирее. Тоест, никаква етика не може да говорим за ситуация, в която някой ми обяснява как той ще си продължи да си хапва, ама вече няма да умират животни. Това е просто така разговор, докато нагъвам, нали, поредния, нали, хамбургер или там кюфтак. Тоест, за мен проблема е тая фиксация с месото, нали, което очевидно носи някакъв статус на хищник, на власт имаш, грубо казано, върху самия живот. Нали, и това усещане, което е за мен, може да мине и през непцето, да ми, но то е преди всичко, нали, такова психологическо овластяване. Че аз имам месо, оне еде трева, пасе трева, как не случайно има, нали, едно такова, нали, пиоративно значение, нали, не е благоприятно, като че ли за оне еде пасе трева. Или за зелен хайвер, между другото, е на ръба, нали, но там има нещо, нали, от месото. Но, там така, има че, нещо. Има нещо, гнило. Да, така че в този смисъл за мен проблема тук е защо сме се фиксирали в това месо. И то не е хранителен проблем. Бих казал, че не е проблем и с правата на животните. Как решиш, че не е а това е проблем? Наш проблем. Личен. Ами не е проблем. Защото ние можем да едем и други неща. В момента, както ти казваш, едно от обясненията, това не го адресирах тогава, но защо все по-малко хора в тъй наречените развити, отвити общества, защо все по-малко редат месо? Ами защото те имат да едат 27 вида сирена, човек. Нали, смисъл, имат 108 хляба. Аз като влезе, не знам какъв хляб се взема. Пъти искаш и месо да мисля. Ами аз нямам капацитета, 108 хляба имам. Влизам, нали, гледам пасти. Коя торта да изям? Аз нямам представа. Дуй, ще взема 6 пък шиви да след това, кое ще други, че ги фърля. Ето пак стигнахме да отпадат. Нали, защото тая, купих се много готина, обаче, нали, много калории. Нали, и нещо там, само ще е близо, после мога да я повърна. Всякакви глупости. Нали, стоиш, аз съм в една ситуация, в която етиката, която изисква някакъв морален избор. Нали, т.е. да се откажа от нещо, да се въздържа за сметка на друго, да приоритизирам, да имам някакви ценности, да кажа, няма да го ям това. Нали, защо, къде отидаха постите? Постите да нямам 4 вида, мисловам и само едно око. Можеш мисъл какво? Никой не може да разбере какви са. Макдоналдс не може да разбере какъв е смисъл от постите. Разбираш? То е вярно, че е религиозна практика, но в нея има и нотка етика. Нали, това въздържание, нали, това, че съм избрал отговорно, нали, не просто да се остана в комфорта си и, нали, да разчитам на някакви технологични решения, които междувременно ще ми дадете добра тема за разговор, за да се представя като етически компетентен граждан, консуматор. Нали? Ами просто ще направя някакъв такъв жест, който наистина ме изважда от комфортната зона. Това вече е невъзможно. Защото обещанието, което ти даваш, нали, изглежда перфектно. Тоест, ти полагаш в момента критика през лицемерието на средната класа в западния свят. В смисъл, окей, нали, ти ако критикуваш каквото и да е, най-вероятно можеш да го направиш през средната класа в западния свят. Ама първо, нали, твърдението, че няма място за месо като нещо, което е важно, най-малкото за развиващи се държави, като част от тяхната диета, не съм видял някъде, където някога да го твърди това нещо с някаква доза сериозност. Какво да твърди? Че няма място за месото? Да. Съм казал такова, месото винаги има място. Въпросът е, че има фикс идея към него. Чай сега, отново, ти минаваш през, нали, хората, където са презадоволени, някакви хора, които даже не знаеме кои са, защото го твърдиме без данни. Те едят кувът глобализма. Някъде там, нали? Те са някъде на запада, те са лошите, практики. Нали? Дайте, знаеме, че те съответно също разхищават, отново без данни, защото не знаеме колко разхищават, средно с какво разхищават, къде се разхищава, кое се разхищава, но знаеме, че имаме данни за това, че се намалява консумацията на месо в западния свят. Тоест, ние в момента има един наратив, където горе ти конструираш
Нали, ти не си направил анализ на база, на който да твърдиш ето го проблема, който трябва да се разреши. Може като направи анализ, пък и виж, направи анализ. Това са най-смешните неща в момента, които се правят. Да направиш анализ. Направи синтез един път пъти. Нали, смисъл, стига с тези анализи. Нали? Не, смисъл, според мен е, защото е голяма тема, бе, хора. В смисъл, някакси странно е просто да хващаме и да мятаме неща без някакво подплатяване. Поне малко, нали, смисъл, изнъж да казваме, нали, ето защо, нали, защото уния иска да излезат просто по-морални и така нататък. Заради това, все табе, дай там да мрът живот, не правят такива неща и така нататък. Кого му пука? Нали, замиташ под килима живот. Целият етически, истински етически проблем, просто го замиташ с някакво математическо уравнение. Да. Да, аз си мислих, като слушах Стоян за западния свят и за намаляването на консумацията на месо, че в крайна сметка в голяма степен това се свежда до лординга и до маркетинга и до цялата тази игравка с погнусата. Нали? Защото е факт, че примерно в Германия, която доста отдавна си върви като страна, в която веганизма и вегетарианство, но особено веганизма, нали, е нещо, което супер много се котира, нали, има голяма разлика в начина, по който там представяме и начина, по който там, да речем, говорим за продуктите от животински произход и тези, които са от растителен произход. Yeah. И има, защото говорим за изследвания, има, например, изследвания върху това, че погнусата по отношение на култивираното месо е свързана точно с липсата на информираност по-скоро. Ти се погнусяваш от като малките деца, нали, когато ти дадат някаква манджа, някакви смесени неща и ти си още си твърде малък и не можеш да различиш компонентите в тях. Ако си на възраст между 2 и 4 и си в етап на естествено злоядство, има голяма вероятност просто да кажеш не. В смисъл няма да стане. Ако ти ги дадат в така отделно представени, без да се докосват, нали, да можеш да виждал си го на картинка, знаеш какво, тогава шансът да го приемеш е доста по-голям. Нали, по същия начин се работи с намаляването на консумацията на месо. Нали, ако не става с етичните подбуди. Нали, с бръчката. Да, и с това, че нали, ние развиваме себе си, като се ограничаваме от едно, нали, правиме, защото това не при всеки минава. Нали. Факт е, че колкото и да си го... За мен това би било супер, но наистина не става така. Просто хората обичат да им е удобно. Нали, тогава можем да... Удобно, между другото, е много хубава дума тук. Точно така. Тогава можем да минем през емоциите. Нали? И много страни минават по тая тема точно през емоциите. Нали, месото, което не случайно едната от компаниите, която е одобрена... Сега забравих името, мисля, че бяха Good Meat. Те в началото са били Clean Meat. Но е така, скочили са някакви хора да казват, че окей, ама тогава какво автоматично правим аналогията, че останалото месо, истинското месо е мръсно месо. Така че да, не, това бяха размисли. Да, за разлика от парите, месото мирише. Факт. Да. Не, просто гледам и си викам какво означава да зациклиш в етап на естествено злоядство. Мислих си на този етап. Аз другото, върху което съм мислил, обаче, пълно за това не съм виждал никакви данни, какъв е ефектът наистина на достъпността до просто да имаш някакъв вегетариански лайфстайл. Не, в смисъл, в България, примерно до преди 10 години, равно да поддържаш регулярно някаква диета, която е вегетарианска. Мисъл, доста приятели, които са вегетарианци, е някакво абсолютно шичало. Не, в смисъл, абсурд. Докато прямо отиваш където и да е. Отиваш в UK, отиваш в Германия и така нататък. Да. И на всяка, то е пълно с такива ресторани. То е, нали, сега ще обърна повечинката. Е реален избор това нещо. Тоест, ако има избор, нали, хората има по-голям шанс да клонят към нещо, което просто не е месо. Аз затова мисля, че това като допълнителна опция, дали ще е, нали, направено в лаборатория, дали ще стане вегетарианец, дали ще стане веган, дали така, whatever. Нали, всяка едно от тия неща просто разслоява това, което имаме в момента. Нали, основно е месоядно общество. И тези всичките мерки помагат и не са взаимоизключващи се. Тоест ти вярваш, че човек, ако има избор, би избрал винаги да е добър. В смисъл да... Не, да, просто имайки избор, ти ще разредиш горе-долу това, което в момента е статуквото. Като имаш повече опции. Това според мен го виждаме на много места. Не, като имаш две опции, нали, по-трудно. Като имаш 10, нали, вече е малко по-различен разговор. Особено ако може да се маркетира добре. Мисля, това, което на Стоян му е, нали, ужасно анти, нали, както тук
консумеризъм, неща, пакети, какво си, така нататък. О, ужаса, нали, как тук, нали, така, капитализма. Физиолог, съм прав. Как ни маршка там капитализма, нали, колко сме малки, колко сме бедни. Нали. Та, да, ама пък има серия начин, по който ние може да убедиме хората да ядат през желание. Нали, смисъл, това, което казах, нали, че може да е евентуално по-качествено, може да е по-евтино, може да е иновативно по начин, по който ние не можем да направим месо в момента. То може да е с различни вкусови качества. Тоест, ние инжектираме по този начин нещо, което, нали, в момента просто не е на пазар и не знаем как ще повлияе върху, нали, навиците на хората. Но пак стигаме от това, че на пазара има растителни алтернативи. По-скоро се замислих тук дали има значение, 100% има значение, посланията. Тоест, дали е през позитивно или през отрицателно послание. Тоест, дали би подействало повече, извинявам си примерно една пържола и на тарелката пише, ако изберете продукт от растителен произход, ще помогнете в запазването на нещо си. Ще опазите един декар тропическа гора. Или си взимаш тази същата пържола. Кажи, това мина през вината малко. И вътре, и отгоре на опаковката пише, в тази опаковка лежи мъртвото тяло на животно, което искаш да живее. Нали смисъл, кое е? Да, да. Знаеш, тук, Маги, сме си говорили, аз това, което пък имам проблем с такъв позитивен подход, е, че той не изгражда вина, а самоувереност. Идват ни хора и ти казват, аз тук днеска спасих 15 живота, а ти какво направи? Нали, смисъл, аз съм вегетарианец, а ти какъв си? Нали, ми аз съм пък математик, нали, защото трябва да дефинирам през вегетариан. Нали, това се превръща в не просто лайфстайл, което също не е нещо добро, бих казал, но аз се превръща в част от моите козове. Нали, аз идвам тук на тая маса, аз сега всичко кос, ти какво ще кажеш? Нали. Смисъл, има го едно парадиране, нали, повечето хора, нали, които искат да се направят на интересни във Фейсбук, нали, първата работа, аз съм вегетариан. Нали, смисъл, не първата, но една от вариантите на стратегии за това да се направи. И създават, примерно, нали, точно те питахме в разбира се, в същия предварителен разговор, нали, има ли такава, нали, Грета, която, нали, с месото да е? Също? Грета Митбърг. Да, примерно. Еми, защо да няма? Нали, смисъл, разбира се, че ще има такъв как да кажа, профил, нали, агресивен, защото имам право. Аз съм, нали, светец. Нали, през какво ли не съм минал тук, за да живея в този свят на месояди и тапанари, нали, докато аз, нали, съм минал през всичките проблеми на тялото си, за да устоя, нали, хода, пътувам някъде в самолета. Колко поп-мунк съм изял. И там нищо не ми дава, да. Как, ти си ги да, оправи се. В смисъл, как може, нали, вие да не признаете, нали, този невероятен мой профил, това огромно усилие, което съм. Нали. Тоест, създава едно усещане за разлика. Ето, ние сме добри, те са лоши. Нали, ние сме си говорили с теб, че това не е така. Това, че си вегетарианец, означава да си добър. Това означава, че си присвоил някаква етическа стратегия за профилиране, която да, работи Хитлер, очевидно. Да. Да. Той, Хитлер беше също май. Да, вегетарианец. Да, така. Да, всички ми приятели вегетарианци са Хитлер. Затова сме приятели. Добре, ама искам само за последно искам да го извада от тебе, защото, нали, отново, нали, ако в крайна сметка, нали, опитаме се да се абстрахираме за момента, просто, нали, какъв е света, който искаме да имаме след едни 10 години? Дали ще е вследствие на лицемерие, нали, хора, където влизат в ранна насъдателна зала, казват, аз съм веган и излизат и така нататък. Смисъл, какво значение има, бе? Мисъл, не е ли в крайна сметка последиците нещо, за което оптимизираме? Не е ли нещо, което, нали, ако света изглежда по-добре след 10 години, нали, на база на нещата, които ние сме променили, нали, имаме повече такива продукти, нали, има по-малко животни, които умират. Мисля, това не е ли някаква победа? Може да не е победата, която искаш. Нали? Може би много по-красив начин, по който това да се стигне. Някаква промяна на самосъзнанието. Всички се събуждат и са такива. Няма да ям повече месо, почвам да ям само боб. Някакви такива глупости. Нали? Мисля, би било супер, ама другото нещо, бидейки реалистично, не е ли желаното в крайна сметка? Въпросът е, че ти предлагаш. Нали, има два варианта, така се казва. Червеното или синото хапче. Общо един, това е предложението. Нали, живей спокойно в комфорт и след 10 години ще живеем в по-добър свят. Евентуално. Или мисли сега и се притеснявай. Но това може да се изведе в агресивно, нали, ескалиране на обвинение. Нали, аз не харесвам нито едното, нито другото. Тоест, нали, вие смислите сега с
моркова или стоягата да го подхванем това цялото нещо. Mm. За мен е, нито едното, нито другото, как да кажа, води някъде до някакъв смисъл. Нали, едното е, нали, комфорт, всичко е наред, че го оправим тук. Но другото е, вие сте виновни, имаше много добър филм, да много го намерим. Ако ме го изпратиш, може би съм го загубил. Mm-hmm. Той 40 и колко минути беше за едни хора, които като анонимни алкохолици събират, нали, в бъдеще и обясняват как са яли месо. 2067 се събират в групи за взаимопомощ. Да, и води ги една психоложка в случая. Тя им подава, мисля, че беше топка или някакво гумено сирене, и те трябва да назоват сиренето, което най-много са обичали, и това предизвиква в тях ужасна погнуса от самите тях, нали, и срам, и тотален разпад. Да, и една жена казва: камембери, просто край, нали, това е, не може повече да продължи за днес сесията с нея. Такова всъщност, чувство за вина. Да, I cannot с камемберите anymore. И там с VR очила, всъщност младите хора се опитват да видят, нали, да разберат какво е било. Нали, те само са чували легенди, че едно време, нали, техните баби и дядовци са убивали животни, нали, те спитат защо по дяволите, нали, биха го правили. Там има един много интересен момент. Един научно-популярен филм по BBC уж пускат, в който една жена се разболява всъщност от Алцхаймер, и тя забравя, че е естествено да се яде пилешко. И това е някакъв много преломен момент във филма, след което се стига до момента, в който измислят машинка, която може да превежда мислите на животните, да ги вербализира, нали, което вече води до този заключителен етап, в който всички се разкаиват, нали, всички разбират, че той е много такова, има един усещане за нацистски филм, нали, в който има едни безкрайно виновни хора, нали, те поколения наред заради незнанието си, нали, заради това, което са правили, носят тази вина и я предават поколенията. И, нали, колкото по-напред се отива, толкова по-немислимо става това, което се е случвало. Кладницата. И това е нещо като документален филм. Той, да, мокюментари, нали, си кажа, да, това е имитация на документален филм. Да. Така че ето, нали, и двете водят към такива. Едната е такава утопия на комфорта, другия утопия на вината. Нали, смисъл, и двете, нали, водят до задънена улица. Според мен разговора за месото е разговора за по-скоро за властта, нали, която ние се опитваме, и пак ще стигнем до смъртта, в крайна сметка, честно казвам. Нали, защото хищника е в някаква степен господар на смъртта. Нали, тук не знам, защото се на Хайдегер разбивам на последно време. Това е живот към смъртта. Да. Но вече не е Кант. Да. Нали, той е живот към смъртта, хищника не го води. Той е живот със смъртта. Там убиваш и ядеш. Нали, смисъл, и месото не е нещо друго, освен господство на тая смърт, която аз превръщам в живот. Също има една много голяма, даже не е семиотика, пак казвам, някаква така психология, която за теб е важна, за да, за да поддържаш иллюзията си, че имаш контрол върху смъртта. Защото убиваш и ядеш. Това е перфидно, и това е много-много дълбоко в начина, по който човек се справя със собствената си смърт. Нали? Нали, потребителят е хищник. Ние като ходим и бродим, нали, в някой магазин огромен, нали, това правим. Това е, нали, новата игра на лов. Нали? Само че по друг начин, но има го това усещане. Това е контрол, опаковки, всичко. Нали? Огромна такава метафора за това как владея, и то най-вече месото според мен, защото там все още мога да напипам пулза. Нали, който смъртта е унищожила, но аз сега ще изям смъртта. Смисъл, такъв никой не е живо месо. Нали? Но в някаква степен има една нещо скрито зад отношението към месото, и то не е нито, нали, животните правата, нито пък вината. Разбираш, има някакъв разговор, който ние, според мен, ако водим, и той пак неизбежно, нали, някак се стигна до смъртта, ние ще имаме по-различно отношение и към храната. Нали, и тогава тая невротичност към месото, нали, което не е месо, ама ние продължаваме да имаме фетиш към него, ще отпадне. Ние няма да говорим даже такъв разговор. Месо ми, нали, смисъл такъв, то няма да значи толкова много за нас. И за мен там е, как да кажа, най-продуктивният ни разговор. Не продуктивният, най-смисленият за мен разговор. Само да не е продуктивен. Той е философски, да, т.е. не е етически, даже бих казал, но някакси ми се струва, че в огромните измерения, множество, защото не има много измерения месото, ние губим, нали, възможността да зададем този въпрос. Защо за нас, за Бога, или пък не знам за кой, нали, има такова огромно значение това месо? Не е за протеини, не е за B12. Не, има някакво друго нещо, което стои отзаде зад това месо и което ни кара, нали, да създаваме, нали, такива антиутопии на комфорта, или пък технологичния, или пък на някаква вина, която е трансгенерационна. Тоест,
За мен разговора за месото е по-различен някакси, но той винаги се капитализира през някакви профили, нали, наистина маркетингови стратегии и прочее, и той успява винаги да се нормализира до нещо съвсем разбираемо. 2 плюс 2 равно на 4. А всъщност отзад стои един много тежък разговор, който обаче, ако тръгнеш да го водиш както аз сега в момента, почваш да изглеждаш неадекватен. Сигурно и аз така изглеждам. Нали, а за мен... Не конкретно на това разговор. Да, така се изглеждам пръв, така че няма проблем. Но да, това е моят проблем. Така, да го знам. Засложили кавички, американски, български какви. Но нали, с месото и изобщо неговата проблематизация етическа. На български се доста появи кавичките. Така ли са? Си фешъл, не? Да, смисъл... Темата с месото поляризира. Нали? Факт, ние може да го видим и от двете страни. Нали? От страната и на карнистите, и от страната на веганите. Нали? Като понякога от страната на веганите всъщност е много-много по-агресивно, действително. Нали? По начин, по който човек не може да си яде сметка, нали? Защото точно така се случва. Нали? Говорихме си в началото за... на пета и в България ги имаше тези демонстрации с... Мен винаги ми е било много интересно защо слагат 20 годишни момичета, нали, в тарелките. Нали, не слагат 55 годишен дебел космат чичко, нали, в тарелката, но да, пак е appeal to emotion, нали, там ситуацията. Да, това са хора от голи жени, които не нали, се правят на пържоли в едни огромни, нали, такива тарелки. И това на Витушка, да. Еротизация на карнизма. Да, те доста по-добре го продават, сега се замисля, но... добре, може би като за последно, тъй като нали, аз имам навика нали, да чувъркам до последно в това нещо, можем ли да си представим за нещо, което се е променило по начин, по който ние тук си представяме нещо, което искаме да се промени. Защото ти, примерно Стоян, до голяма степен, нали, и ти препознаваш това, което Стоян казва. Нали, има ли нещо в обществото ни, което се е изменило по този начин? Мисля, едно нещо, което ние вследствие на преосмислене на ценности, нали, търсики вътре в себе си и така нататък, нали, да хванем и да кажем не стига толкова, правим вече тия другите неща. Ние вследствие конкретно на някакъв катарзис, който е на цивилизационно ниво. Нали, всички неща, които примерно са били нали, от съществено значение, примерно еквивалентно значение за това нещо е, да кажем, не знам, робство. Нали, пак е станало на стъпки, пак е станало тегаво, пак е било нали, относително сложно за тиражиране и така нататък. И нали, не е станало веднага. Защо си мислим, че това е нещо, което не трябва да има някаква подкрепа от различни опции, през които хората нали, да могат да избират, нали, да променят, нали, един по един, не вкупом всички да се реосъзнаеме, че това някак да се работи. Защото и при робството не е имало лабораторно култивиран роб, нали, който да замени, да реши този етически проблем с... Нали, ето очевидно аналогията някак не бъде перфектно. Мислата ми е, че... Робота може би е така. Да, робота да. Е някакво изкуствено месо, нали, парче месо, което работи като роба. Не само, че не е месо. И ето, вижте пак, не е роб. Но робота роб ли е? Както да е, извинявай, че сте прикрепи. Както е, нали, окей, имало някакъв етап на плавност, но в крайна сметка пак стигаме до регулации. Нали? Така е. Така е. Ако разчитаме на добрата воля нали, на хората да, така, да спасят, нали, да не говорим, че много хора въобще не вярват климатичните промени. Нали? Дори като и минем с номер с това, нали, че имаме проблем с месото заради това и това. Така, това са конспирации. Да. Аз действително не мога, истински не мога да се сетя за пример, който би работил, ако оставим ситуацията просто на добрата воля на гражданите. На пазара, не дай си Боже. Адам Смит, ето го тук превъплатен. Частично мисля, че добрата пазара може да е продуктивен. Да, смисъл, мисля, че той сам по себе си може да създаде по-добър баланс, но след това идва ролята на регулатора. Регулатора може да създаде съответно нали, любимата дума на Стоян. Инсентиви или дисинсентиви. Вече мога да свършвам. Нали, така, примерно, нали, може да имаш субсидирани храни, които нали, да излизат по-евтино, нали, колкото по-далече са от нали,
стандартния метод на фабрично добиване на месо и така нататък, и съответно другите може да им се налага допълнителни мита, такси, неща и така нататък, да стават непосилно достъпни. Са, очевидно това нещо виждаме, че работи покрай алкохол, покрай цигари, нали? Явно има някакъв ефект. Тоест, държавата има такъв инструмент. Но за да може тя да го упражнява този инструмент, хубаво е да има портфолио от неща, с които, нали, да може да си играе. По същия начин е с разнообразните видове, нали, вей, неща и така нататък, покрай енергията. Точно това прави там държавата. Що си мислим, че това не може да работи и при храната? Като енергийния микс, само че тук е то пак микс е енергиен от микс. Пак е енергиен микс, реално. Ами вижте, аз бих съгласил с теб. Айде и аз един път се съгласа. Стояне. Точно на време. Измишихме го. В крайна сметка. Не, съгласен съм, че трябва да имаме опции. Нали, колкото повече имаме опции, толкова повече, нали, имаме шанс някой да прочете Хайдегер. Разбира се, шанс е 1%. Може би, ако обиславаме върху тарелките, няма как да има катарсис. Нали? Поличе Хайдегер. Не, цитати от Хайдегер. Не, нали, върху етикетите. Нали. По-кратко трябва да е. Не, по-кратко. Тогава от Библията. Смисъл такъв, това, което, нали, ти предлагам аз, то не е политическо решение в крайна сметка. То няма такъв катарзис, който мога да направиш през Хайдегер. В смисъл, масово имам предвид. Нали, искаш пример. Нали, може би Кант е успял, но доста не успе, доста, с доста сериозни предстои те наречено просвещение и рационализация, да стигне до тези неща, дето толкова много те вълнуват тебе. Той е успешен. Нали, аз бих казал, че наистина е успешен. Такъв трансформат. Маркс е опитал, ма, там през едни други там линии, но някакси той не е толкова успешен. Хегел също е успял да трансформира някакви неща. Тоест, малко философи бих казал, че са направили такъв катарзис, за който ти говориш. Не? Често казвам, наистина, като се замисля, Кант е най-близко, нали, с неговия рационален подход. Той не случайно е заявил, че след него то философия няма, какво да прави вече философ. Нали, слава Богу, не е бил прав, нали? Въпреки че е супер догматичен, защото той измисля от всичко, особено в етиката. Какво толкова? Нали, има един категоричен с два варианта и толкова. Смисъл, там нататък. Много императивно. Да. Нали, не, има шанс, нали, тази философия, включително тази дълбока философия за смъртта, за мислото, която аз ти казвам, да пробие, нали, на пазара. Да, абсурдно, няма да стане. Така че аз съм съгласен, че това е разговор, който просто е различен от разговор, който мога водиш в едно предизборно студио. Нали, как ще победим сега проблема с мислото и ще направим катарзис на карнистите. Нали, ще станат кранисти. Нали, няма как това да го, как да го превърнеш в реален социален процес, според мене. Но той се остава важен разговор, въпреки това. Той трябва да бъде част. Нали, ние сме говорили за скоростта. Нали, не може да спрем скоростта. Нали, ускорението. Нали, можем да се опитаме в някакви части да изолираме, да направим някакви изкривявания, културни някъде. То обикновено ще са маргинални или пък са някакви елитарни и т.н. Но скоростта не можем да спрем. В смисъл, много трудно. Трябва нещо да наспре друго. Ние скоростта няма да я спрем. Ще я спре нещо друго отвън. Най-вероятно и месото може би в момента ще падне, защото някаква друга климатична промяна ще накара за това. Ние няма, не сме в състояние да спрем това. Нали, според мен. Но сме в състояние, нали, да водим един по-различен разговор за месото, който е малко по, как да кажа, по-различен, не по, не бих казал по-смислен, но по-разтърсваш за нас самите. Възможно е за тези, които искат да говорят. Не, па има и такъв разговор за това месо. Да, тоест, айде, може, това е част може, от разнообразие, може, от това ветрило, което ти предлагаш. Съгласих се. Да. От портфолиото от пикантни кръвца. Да. И едно философско. Да, в моята глава в самото начало изхождах от идеята за спешност. Нали? Просто ако имаме нужда от спешни мерки, опциите с многото варианти, нали, не работят. Нали, ще си погинем, докато се опитваме, пробваме и се опитваме да изберем. Според тебе има някакъв крайен срок, с който работим? Не се знаеш ли за нещо, което аз не знам? Не, просто нетърпелива някакси. Да, нашата секта. Да. Си е сложила, да. Но за мен, да речем, един период от 10-15 години, за да узрее идеята за това, че това месо е по-добре от това месо е... Най-вероятно говорим за много по-дълъг период. В моята глава 10-15 години не е време. В смисъл, по-скоро периода, за който говорим, за да това да има някакъв обозрим ефект, по-скоро говорим и 50-60-100 години. Да, но пък се върнем към... Да, то и хора сигурно няма да има, но да, като се върнем към начина, по който се променя средата, покачват се температурите и прочее, нали, става в един момент, ще... Не знам дали въобще ще е нужно да говорим. Дали няма да е твърде закъснял. Дали от тази гледна точка може би ме фрустрират технологиите, които ми обещават нещо след 15 години на фона на стой си сега, нали,
Така е. Стой си кротко, да ти е добре. Представям си ни роботи на Марс дъвчат месо. Това нашето. Е утопията на да. Човешко месо. Да, супер. Да, но на тебе в такъв случай ти минаваш конкретно през проблема, който е климатични промени. Което принцип може да го адресираш в момента с мерки, които не ограничават кой знае колко месото. Мисля, никой няма да умре, ако намали телешкото с 90%. Не, смисъл, пак ще остане основният проблем, който пак аз имам с месото, който е свързан повече с, нали, благосъстоянието се пак на тия животни. Според мен това е някаква важна част от цялото нещо. Да, знам. Мисля, поне в моята глава това е интересният залог. Все пак това, че не можем просто да регулираме адекватно този пазар, въпреки че очевидно е вреден за света, нали? Еми, това е по-скоро липса на политическа воля. Мисля, не е нещо друго. Очевидно можем да го правим за някакви неща. Ще има новата нова зелена сделка и ще кажат, вече няма местна телешко. Сделка. Вече няма, сори, няма телешко, изкода, няма, оправите се. Нали, обаче ще ядеме пирешко на смърт. В смисъл, ще е супер. И в този случай, когато го разрешим, това нещо, според мен това е по-разрешимо, отколкото целият проблем с месото. Трябва да имаме това разслояване на различните опции, за да има някакъв шанс да се отбием от нормалното месо. Ти го случиш ли, че се отбиваш? Цяло време. Ето, аз знаех, че има фетишизъм в това, което говори. Той сучи месото, не го еде. Знаех си. Стояне. Ще отбием. Писна ми от тебе, разбираш ли? Айде, свършваме. Освен да благодарим на нашата гостенка, че ни изтърпя. Ние винаги така го правим. Все притеснение. Цялото нещо с него е разговор, където се надвикваме за някаква тема. Е, сега продължаваме напред. Да. И евентуално да благодарим и на нашите слушатели, на коя черта зрители, че бях с нас за този пореден епизод на Vox Nihili и, нали, в частност ужаса Стоян Ставро. Ако имате други предложения за теми, които искате да заходим, можете да ги предложите във Facebook или, ако сте наш патрон, в Discord сервера ни. Ако искате пък да станете наш патрон, можете да го направите на racio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.